При мен е една дама, която аз ужасно много харесвам, защото тя не спестява и тя, когато има нещо да каже, си го казва директно. Калина, благодаря ти за това, че си в нашото студио. Благодаря и аз за поканата. Искам да говорим за това, което ние тук сме подели като кампания във Фейсбук. Има три, според нас, престъпления към добрия вкус. И тези три престъпления към добрия вкус, които сега искаме да коментираме, ние ще оставим зрителите на Code Fashion TV да решат кое ще е престъплението за 2017 година, кой е модният гаф за 2017 година, но ние се вълнуваме от мнението на хора, които не само имат вкус, но имат и позиция. Първият такъв гаф, който напоследък най-много нашумя, това е Деси. Деси Радева, която се появи с сивата скучна жилетка в Франция. Не къде бе, във Франция. Тя не влага нищо за да нищо от себе си, за да изглежда добре. Привидно жената, ако някой професионалист се заеме с нея, тя ще изглежда добре. Тя от своя страна има собствено мнение и, както се казва, както иска, така ще се облича и тя решава дали да спазва протокола или не. Всички сме съгласни, че президентша има определени правила и норми, но Жаклин Кенеди втора няма, така че ако тръгнем, нали, да я сравняваме с най-класните жени, няма нужда, това са други времена, така че... Ама те са други времена, но примерно имаше доста снимки в интернет, които бяха как тя копира първата дама на Доналд Тръмп. Еми, извинявай, не можеш да бъдеш Мелания. Има страшно много примери в исторически план, които могат да бъдат. Съгласи се, че в България всяка втора жена копира някоя от чужбина. Това е маниер на поведение. Повечето момичета, които гледаме, копират Playboy и зайчетата. Екстеншени, силикон, джуки, облекло и съответно ценностна система. Но има протокол и аз не смятам, че появяването на официална среща, на официална територия с домашна жилетка е подходящо, макар че аз много я харесвам нея. Ама, виж, ти я харесваш заради някакви интелектуални качества, но не можеш да се появиш в меката на от кутюра с жилетка. Сива. Която даже няма и една перла. Като не и става добре, в смисъл тя не и стои добре. Нормално да я номинираме и аз даже в предно предаване казах, мисля, че с удоволствие ще направя една безплатна консултация, за да може тази жена да... Между другото, гласуването върви към това, че хората наистина са настроени много повече против политиката, отколкото към чалгата, защото следващата номинация, за която говоря, е дама, певица, която е от лекия жанър музикален. Фотосесията още в началото на годината на 2017-та на Джина Стоева, гола по бельо бременна, е другата класирана така, според мен, драма, модна драма за мен. Това е престъпление към добрия вкус, моето лично мнение. То е повече, отколкото жилетката. Моето мнение. Там поне кожата е скъпа, която обляква. Аз бих казала, че чалгата е толкова навътре в България, в младото поколение, не само младото поколение, ами и средната възраст, дамите толкова много харесват това течение. И те по-скоро биха казали, че е прекрасна корица, отколкото че това е моден гаф. За мен е категоричен моден гаф, защото ти когато... Не знам, всъщност за мен не е редно, когато си бремена да се снимаш гола, най-малкото което е, още повече на корица на списание. Не симпатизирам на чалгата, не го крия, което двойно повече ме настройва. И ски, апрески, елек, щеки, говори всичко, всичко лошо. Тоест, за мен това е едно лошо възпитание на едно дете, което все още не се е родило. Добре да се върнем на територията на политиката и дипломацията, защото една дама взриви социалните мрежи, пространството със своя син блясък, своята синя шапка,
нашият посланник в Монако. Смейте се, вие смейте се, ама... Поредната столица на това модата. Беше изумително. Е. Аз така мога да го определя. Тя е малко като излязла от приказките с аутфита. Не знам какво точно. Тя е гледала гардероба на английската кралица преди 40 години и се е вдъхновила, че може да подели. Прали в крайна сметка кой е виновен за този кошмар моден? Ами тя сама си е виновна, аз не смятам. Ама кой е облякал? Не вярвам тя като в магазина. Алекс, извинявай, смисъл, който е облякал. Теб, който облича сутрин, като станеш, за да дойдеш на работа? Аз гледам да не ме виждат, когато съм сутрин станала, защото съм в планината, аз живея в гората. Хубаво, живееш в гората, ама в даден момент идваш на работа. И при култивираните животни в София. И какво става? Теб хората те виждат. Тогава, да, знаеш ли какво правя? Тогава аз ще се доверя на твоето мнение. И повярвай ми, в момента в който аз имам възможност, аз ще наема човек като теб. Това е факт. За което. И не мога да си позволя, ако аз представям България, да се поява с жилетка или да се поява с дрехи, които не са ми по мярка. Защото аз смятам, че дамата, която е наш посланник, аз не знам дали все още е посланник, трябва да проверя, в Монако. Това не е моден гав, това е излагация. Добре, съжалявам, това е моето мнение. Искаш ли да ти кажа нещо? Ние имаме толкова големи излагации в самата политика и решенията, които се взимат, и законите, които се приемат, че айде дрехите да са ни проблем. И на президентшата, и на посланиците, и на който и да било. Код Fashion TV и Face Control питат, кои са най-големите модни гафове за 2017 година. Кандидат номер 1 – госпожа Деси Радева и нейната скучна сива жилетка. Нашият посланник в Монако – госпожата със синия костюм, заради който цялата нация почервеня от срам. И госпожа Джина Стоева с нейната палава, гола и бременна фотосесия. Кое е престъплението към добрия вкус, което най-много те дразни?